Трима от четиримата задържани по време на зрелищната акция в Бургас остават постоянно зад решетките. Това реши специализираният съд в София. Те са обвинени в трафик на бежанци и рекет. Според обвинението, мъжете, ръководени от Николай Мечков и Петър Биберов, са извършвали палежи на автомобили, побои и силово завземане на бизнес територии. А престъпленията им са документирани и със специални разузнавателни средства. Един от обвиняемите дори е разказал, че членовете на бандата са били измъчвани с електрошок и гумени куршуми, ако откажат да извършват престъпление. Част от задържаните сега са обвинени и като част от станалата известна преди години банда на кирките в Бургас. Тогава вместо палежи те забивали кирки в коли, за да разчистват бизнес територии.